сега ще покажем всъщност качествена реакция за доказване на витамин С в разтвор. При нея ни трябва малко количество нишесте. Добавяме йодна тинктура. И това всъщност се доказва наличие на нишесте в разтвор. Вече се почва да се вижда, че става колоид. Разтвор на колоид. Но сега, като добавим витамин С, би трябвало да се обезцвети. Ако се обезцвети, значи в разтвора има наистина витамин С. И с това могат да се доказват сокове и различни неща. Ако в сок пише, че има витамин С, с тази реакция може да се докаже, че дали има наистина такова нещо.